Здравейте, приятели, аз съм Българен Magic Tricker и днес ще ви покажа един трик с карти, който наричам 4-те аса. Така ще извадя картите от стето и ще помоля един зрител да ми казва стоп. Ето, аз имам един зрител. Обръщаме картите и ще вземем първата обърната, ето тази. Ето сега пак по същия начин, стоп. Обръщаме. Стоп. Връщаме. И вземаме първата обърната. Стоп. Пак вземаме, обръщаме. И така. Това са 4-те карти, които зрителят си избра. И тези 4 карти са 4-те аса. Ето. И така, как направихме този трик, трябва ви карта с двоен гръб. Или може да вземете двойно залепващо тиксо или лепило и да прилепите 2 карти лице в лице. Ето по този начин. И така, разбира се, трябва да има някаква подредба. И каква е тя? Взимаме 2-те аса, слагаме ги с лице нагоре, слагаме карта с двоен гръб или 2 карти и другите 2 аса ги слагаме с лице нагоре. И така вече може да започнете трика, може така да направите фалшиво, все едно размешвате и вече зрителят ни казва стоп. Стоп. И няма смисъл къде да обърне. И когато правите така, няма да правите така бързо, защото ще се видят другите аса. Леко и внимателно ще отделите тази карта. Така, пак. Стоп. Ето. Стоп. И накрая. Стоп. Така. Отделяме. Така. Ето е карта с двоен гръб или 2 карти. И тези 4 карти са 4-те аса. И така, благодаря ви за гледането. Абонирайте се за моя канал и до следващия път.